специализирана техника за събиране и третиране на отпадъци на обща стойност над 700 000 лева ще закупят общините Нови пазар, Каолиново и Хитрино. Средствата за оборудването са от отчисленията за депониране на отпадъци, а за разходването им беше получено съгласие от Регионалното сдружение за управление на отпадъците. Общото събрание да даде съгласие община Нови пазар да ползва средства в размер на 500 000 лева с ДДС, като те ще бъдат разходвани за закупуване на два специализирани автомобила за сметосъбиране и сметоизвозване. Община Каолиново също планира да закупи автомобил за сметосъбиране и сметоизвозване на стойност 160 000 лева. Хитрино иска специализирана техника за третиране на зелени градински и дървесни отпадъци за 80 000 лева. Този мулчер ще има капацитета да ги третира тези по-дебелите колони. Ние с него имаме и по-малки, с които поддържаме зелените площи, също така и крайпътните банкети. И има много сериозен ефект, особено пролетта и лятото, защото има такива опасни участъци по пътищата, където видимостта е намалена. Така община Хитрино ще намали разходите си за наемане на техника от външни фирми.